Сега ще ти представя нещо супер трики. Новия Штики. С него почистваш всичко за миг. Штики е силиконова ролка за почистване. А защо е трики? Защото използваш много пъти Штики. Я обари трохите в шкафа. Разкарай космите от мивката. Опадали листа? Използвай Штики за колата си. Мъжът ти пак се умърлял. Не се дразни. Просто го поизчисти. Штики работи върху всякакви повърхности. От вълна до куприна. Котката ти сменя козината си. Няма грижи. Дрехите ти пак са чисти. С Штики събираш като на шега кучешките косми от дивана. Дори направо от домашния любимец. Штики е направен от специален силикон, така че с малко вода цялата събрана мръсотия пада. Когато е мокър, Штики се парзаля. Но що ми съхне, пак е супер лепкав. Ето! Той не е хартиен, спаси дърво. Не си харчи парите за хартиени ролки, те не вършат работа. Штики е подходящи за неканени гости. Хей, Винс! О, виждам, че си играеш с Штикито си, извинявай. Поръчи Штики и получаваш симпатичен бонус. Малки Штики, носи го с теб. Тъпо е да имаш пръхот на първа среща. Излъска се за бизнес с обсъждането. Събери малките косъмчета след фризьора. Използвай Штики насякъде, по всяко време и върху всеки. Штики ти помага да изглеждаш блестящо дори и в онези незабравими моменти. Малкият Штики ще ти хареса, но в големия Штики направо ще се влюбиш. Прах под мебелите, хаос след детските игри, отстранява полепналите по пода косми. Големият Штики се справя с големите поразии. Перфектен е за паяжини и за почистване на пердета. Вземи Штики и малък Штики на супер цена, само за 49,90. Сега слушай, ако се обадиш до 20 минути, получаваш големия Штики. Той идва с телескопична дръжка за всички труднодостъпни места. Вземи 3 ролки Штики на 3 цена, само за 49,90. Обади се сега. Вземи Штики, силиконови ролки за почистване, само за 49,90. Обади се до 20 минути и получаваш не една, не две, а цели 3 ролки за почистване с силиконово покритие на 3 цена. 49,90. Побързай, позвани на 02 818 5154. Бъди трики с Штики.